Здравейте, правя това бързо видео на един от нашите продукти, които внасяме, а именно CarPlay на марката Mr. 12V, инсталирано на Mercedes с аудиосистема Command NTG 3.5, колата е Face. Това, което е иновативно при него, което не го предлагат другите CarPlay, е визуализация на климатроника, когато сме в режим на CarPlay. Супер удобно и много важна екстра. Искаме си радио, отиваме на радио, искаме си CarPlay, цъкаме видео. Това е от нас, приятели. Ако и вашата кола иска да се здобие с такава екстра, не се колебайте да се свържете с нас. bkcaraudio.com, телефона 038 24 7575, Facebook, Instagram, TikTok. До нови срещи!